Приятели, здравейте! Добре дошли! Започваме с ден 5 от маратона Ново начало, маратона за трансформация, за това да разберем как работят енергиите вътре в нас, какво е тялото, какво е видимия и невидимия свят. Добре дошли на всички, които искат да направят трансформацията в себе си, които имат нужда от промяна. Защо е полезен, за кои хора е полезен този маратон? За хора, които искат да променят нещо в себе си, разбират, че нещо не е наред и търсят повече. Тук може да намерим това повече, тази друга гледна точка, за да може да продължиме напред. Ден 5 от маратона за трансформация продължава. Теди, благодаря ти, че се включваш. Изчаквам ви. Днес ще направим връзка на душата с тялото. Ще разберем как се случва това нещо. Ще разберем с това как да работим с конфликтите. И най-вече, когато всъщност разберем, че конфликтите са нещо, което е нормално и не е необходимо да бягаме от него, а всъщност да решаваме конфликтите, тогава ще разберем и как да свържем душата и тялото. Това ще направим днес. Добре дошли, напишете, чувате ли ме, виждате ли ме, дайте по едно сърчице, по едно палче, да видя дали всичко е наред. Още веднъж ви поздравявам. Изчаквам малко, докато се съберем всички. Днес ще си говорим за връзка на душата с тялото. Как да го направим това нещо. Ще имаме, естествено, вибрационно изречение, ще имаме енергийно изречение, ще влезнем на дълбоко в, или да кажем, в малко по-дълбоко в енергиите, в нашето тяло, в ниво подсъзнание, за да разберем всъщност как да си помогнем, как може софтуера да проектира нас в по-доброто ни бъдеще. Добре дошли! Виждам, че пишете, че се чува. Това е много добре. Давам начало на пети ден на нашия маратон. Ново начало. Добре дошли. Така. Напишете, докато започвам с принципите, какво сте направили от изминалите дни, защото ние почти завършваме първия модул от нашия маратон. Това е да разберем повече за тялото, за физическото тяло, как работи. Утре ни предстои, Ани, здравей, благодаря ти, че се включваш. Утре ни предстои да направим обобщение и ще си говорим за храната. Утре ще сме от 1:30, 1 час. Пак тук в наживо в страницата. И ще направим една ретроспекция, едно обединяване, обобщаване, да разберем докъде сме стигнали с физическото тяло. Вие може да напишете колко от упражненията сте направили, какво се е променило във вас и какво мислите, или най-вече ви е докоснало от всички тези практики и упражнения, кое си правите с удоволствие и при кое всъщност срещате трудности. Поглеждам само да видя дали техниката е наред, всичко дали се вижда. Виждам, че сме се събрали вече. Добре, явно ще покажа малко с закъснение работят. Така. Добре дошли отново, днеска пети ден. Говорим за връзка на душата с тялото. Трябва да разбереме, хубаво е да разбереме как ще работиме с конфликтите. Тоест, конфликтите в човека е нещо съвсем нормално. Затова не е необходимо да страдаме, когато се появи конфликт, а по-скоро да намерим начини как да работим с конфликта, т.е. как да решаваме конфликтите е най-важното нещо. Днес ще направим тази връзка на душата с по-скоро с правим връзка на сърцето с мозъка. Връзката на душата с тялото
е принцип, в който душата се явява посредник. Защо? Защото душата живее, приятели, в сърцето. Науката е изследвала, когато хората си заминават от този свят, че тялото олеква с около 20 грама, 20-20 няколко грама. Не го разбират този процес, защото не могат да го следват. Нямаме апаратура, за да може да изследваме повече, отколкото на физическо ниво, емпирично да измерваме. Затова науката признава, че когато тялото умира, то всъщност олеква с около 20 грама. Именно това е принципа, защото душата има материални характеристики. Ние не я виждаме, но тя има материални характеристики. И освен материалните характеристики, тя има и нематериални характеристики, защото е връзката на духа с тялото. Духът е нематериален. Тялото е изключително материално. И за да може духът да се прояви в тялото, трябва посредник. Този посредник трябва да има характеристики на едното и на другото. Нито прекалената духовност, нито прекалената материя. Връзката на душата, на духът с тялото е душата. Тя е нещото, което събира всъщност и помага за тази връзка. Тя държи всъщност, както се казва, козовете, държи принципа да направим връзка. Тази връзка да не до последно да се осъществи. Въпреки че разума се намесва, за да може да играе в едната или в другата игра. Тоест, дали сме прекалено материални или прекалено нематериални, прекалено духовни. Ако намерим баланса и направим връзката между сърцето и между мозъкът, то ние, това означава, че ние сме направили здрава връзка на душата с тялото. Тогава вече може да продължим в разбирането на емоциите, т.е. в разбирането на това как да работиме. И именно конфликтността е нещото, което ще ни помогне. Привет на всички, добре дошли! Здравейте, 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 здравейте. Да. Супер. Как може да решаваме конфликтите, когато, давам ви веднага няколко принципа, пет принципа ви давам, това е когато ние говорим спокойно. Когато говорим спокойно, ние всъщност може да погледнем нещата отстрани и да създадем правила. Когато може да създадем правила, ние разбираме повече. Тоест, ние работиме в време-пространство, където мозъкът ни анализира нещата и може по-добре да се справи, да намери тази връзка, която е загубена между душата и между сърцето. Това е принципа, един от принципите, в който ние може да решиме конфликтността. Не бягаме, пак казвам, от конфликтността, защото ако бягаме от конфликта, той ще ни настигне. Пак вчера си говорихме за огледалата. Когато си появяваме огледала, се появяват огледала, това означава, че ние работиме с тях. Вселената ни дава с какво да работиме. Втория принцип е да направим така, че да се позиционираме правилно. Когато имаме конфликт, е хубаво, освен спокойното говорене, за да видим и да създадем правила в себе си, е да кажем не. Тоест, казването на не е принцип на мъжката енергия. И мъжете и жените имат принципа на мъжката енергия. Хора, които са свикнали изцяло непрекъснато да се съгласяват, това е много добър принцип за изразяване на женска енергия, защото женската енергия казва да, а мъжката енергия казва не. Тоест, хубаво е да се научиме в позиционирането, обаче в правилното позициониране, така, за да не нараняваме другите хора. Ако ние се потиснем и кажем обратно на това, което е вътре в нас, това означава, че угаждаме на другите хора. Защо? Защото искаме те да ни пишат висока оценка. Пак казвам, този, който ни е направил, ни пише оценка, не другите хора. Затова правилното позициониране е изключително важно за решаване на конфликтите. Тогава даваме ясна позиция на отсрещната страна, където има конфликт. Без да се караме, без да обиждаме. Тук има правила, всъщност без да обиждаме, без да нараняваме, без да съдиме другите хора. Тънък е момента, защото трябва да сме подготвени.
В началото ни идва да обиждаме, другия път ни идва да мълчиме, да се потискаме. Затова трябва малко по малко да излезем от това нещо, когато започнем да казваме не. Не, това не е окей за мен. Позиция. Никой не може да ви накара да правите нещо, което е против вашата воля. Само вие може да се накарате. Затова позиция, приятели, това е второто нещо, което е изключително важно, за да може да решим конфликтите. Когато решим конфликтите, пак ви казвам, ние изчистваме пътя, който днес правиме, за да може да го разберете, между мозъкът и сърцето. Защо? Защото душата живее в сърцето. Когато изчистиме пътя между сърцето и мозъка, тогава душата лесно се свързва с тялото. Душата е тази, която събира енергия и ни позиционира в утрешния ден. Нейната функция е винаги да има енергия, за да може да натрупаме опитности. Тези опитности да си вземе душата, тялото си взима неговите опитности и всъщност обаче остава като данък, така се каже, половината от нещата остават на планетата Земя като опитности, защото представете си, тази душа може да не е живяла доста на планетата да натрупа опитности, а да има опитности от други планетарни системи. И тогава тези опитности, които душата има и като програми се зареждат в тялото, колкото и странно да звучи, те остават в тялото. Така се обогатява и самата планета. Информацията никога не се губи. Информацията влиза в водата, приятели, защото всъщност какво е светлината? Светлината е чиста материя, докато имаме наблюдател. Светлината е насоченото движение на фотони, на кванти, наречени фотони. Това е, представете си, ред и дисциплина. Слънчевите лъчи са изключителна материя, която е подредена в ред и дисциплина, която се отразява под строго определен начин, спазвайки физични закони, чиста материя. Нещата обаче се променят, когато ние си затворим очите, тогава тази светлина изведнъж става нематериална и проявява женски характеристики, което е вълна. Т.е. вълнова структура. Изведнъж се появява вълновата структура. Квантовите физици и квантовата физика в момента много така усилено изследват процеса. Те от десетки години вече го знаят и го изследват и помага за разбирането повече на процесите на физиката. Процесите на сътворяването на чудеса, което всъщност въобще не е чудо, а си е физически принцип, обаче е хубаво човеците да ни бъде обяснено. Тоест да бъде обяснено на нашия линейен мозък, който е от лявата страна. На дясната половина там знае всичко. Тем, просто ние трябва да отключиме възможността, за да влезнем в подсъзнанието. Така. Добре дошли, здравейте. Тези от вас, които не могат да се свържат по някакъв начин, той ще остане на запис, за да правим практическите упражнения. Аз продължавам напред, за да разберете за конфликта и как може да излезнем от това да не сме в конфликтност. Ани пише как се изгражда стабилно спокойствие, за да разрешаваме конфликтите. Принципът е да не бързаме, защото времето и пространството, в което живееме, ни кара много често да бързаме, за да може да излезнем от играта. Когато ние се успокоиме и не бързаме, това е първият принцип за успокояване първо на ума. Обаче в градски условия, в напрегнатото ежедневие, ние непрекъснато искаме да постигнем резултати, защото сме под влияние на егрегорите. За егрегорите ще говорим през следващите модули. Те ще направят всичко възможно, за да ви задържат. В момента говорим за физическото тяло, да разберем физическото тяло, за връзката на физическото тяло с душата. Това е изключително важно. Просто разберете, че за да постигнем връзка на душата с тялото, ние трябва да сме спокойни. Спокойствието се появява в живота тук и сега, за който си говорим. Обаче тук и сега не тече с бързина. Тук и сега тече винаги с скорост, която е скоростта на мъдростта. Тя е скоростта на чувството. На това да чувстваме
планетарните, да чувстваме планетата, да чувстваме процесите на сътворяването. Те могат да бъдат мигновени, но в същото време могат да бъдат и изключително продължителни. Тоест, защо мигновени? Защото в мигновеността, в действието се проявява мъжката енергия, а в търпението се проявява женската енергия. Именно в тази поляризация, за която ви говоря, планетата Земя е поляризирана, което означава, че в нея текат и мъжки, и женски принципи, което означава, че понякога може да има много дълги процеси, за да може да изгради търпението в нас, и понякога има много бързи, т.е. бавни процеси за търпението и много бързи процеси за случването на мъжката енергия. Много е важно да разбереме този принцип и самите ние да разбираме къде сме и дали това време, в което живеем, в бързината, не ни изважда от това да разбереме за спокойствието и за връзката на душата с тялото или за връзката на сърцето с мозъка. Западният човек, за да стигне до сърцето, до душата си, да разбере къде живее, той прави това нещо с главата си. Тоест, пътя е да слезне към сърцето. Ние затова много често правим упражнение и днес ще направим такова упражнение. Как да слезнем към сърцето си? Докато на изток, където има методология, където от малки ги учат, пътя е точно обратно, те живеят в сърцето си. Говоря за от децата, ако наистина са школовани и разбират принципите, защото и там има винаги западно ориентирани души. Но принципа е, че човек живее в сърцето, защото е открил Творец. Сърцето е едно, то няма двойствен начин на живот. То разбира божествените процеси. Когато ти живееш в сърцето си и разбираш божествените процеси, ти всъщност, затваряйки очите си, ти виждаш квантовия процес на тези енергии, които управляват. Затова те виждат божества. Затова силно развитата интуиция, шесто чувство. Вчера бяхме на Шри Шри Рави Шанкар и една хубава медитация, беше много интересна енергията. Той говореше за шестото чувство. Не е необходимо да се ограничаваме даже в 6 чувства, но на планетарно ниво човеците започваме малко по малко, нали, да влизаме в... да разбираме повече за 6-тото чувство. Те са много повече, защото чувствата са свързани с сетивността, с сензорите, за които си говорихме. 5-те сензора означава 5 чувства. Чувстваме планетата. Когато изградиме на ниво достатъчно високо 5-те чувства, 5-те сетива в нашето тяло, ние отключваме интуицията. Това е шестото чувство. След това натам вече може да дигаме нивата. Вчера много интересно демонстрираха от Art of Living две момичета, които четяха с помощта на интуицията, т.е. с шестото чувство, което са изградили. Затвориха им очите да не виждат какво са написали, различни текстове. Те с полагане на ръка всъщност четяха доста така сериозни, бих казал, изречения, за да демонстрират на хората, че всъщност не е необходимо да имаш очи, или ако ти си развил другата сензорна система в себе си, нека е другите сетива си на изключително високо ниво, тогава може да си позволиш да си затвориш очите, защото третото ти око е отворено и ти всъщност виждаш какво се случва. Виждаш на енергийно ниво. Затова си говорим и днес, като целта на маратона ни е да постигнем една такава сензитивност, да разберем повече за нещата от живота. Днес ще направим тази връзка. Ани, надявам се, ти отговорих. Стабилно спокойствие. Това е когато напредваме в това да не бързаме. В търпението, в женската енергия, защото живеем прекалено много в материален мъжки свят. Голяма част от хората се опитват да бъдат в мъжката енергия и затова нещо трябва да се компенсира с женска енергия. Принципа на планетата е женски принцип и е хубаво да разбираме тези неща, за да, ако искаме ние да развиеме, пак казвам, шестото чувство и да продължиме нататък в играта.
Един от другите принципи за преодоляване на конфликтите, пак работиме с конфликтите приятели в нас, да разбереме повече, да развиме творческото мислене в нас. Когато развиваме творческото мислене, това означава, че от лявата част на мозъка, всъщност ние отиваме в дясната част на мозъка, където е творческия процес, където е женската енергия. За да може да компенсираме прекалено много мъжката енергия, в която живеем, градски условия, за светофари, замърсяване, т.е. материя. Ние тази материя, в която живеем, е хубаво да я компенсираме с женска енергия в дясната половина на мозъка, където е творческия процес. Т.е. да направи, забележете колко е интересно, да направим нещата по различен начин, защото духовността означава ти да се развиеш по спирала, което означава, че ако погледнеш отгоре, нали, спиралата е един кръг, твоето развитие е един кръг, обаче ако я погледнеш отстрани, всъщност тя не е един кръг, а тя е израстване, изкачване. От чиста геометрия в 3D пространството, изкачването по спиралата нагоре няма, координатната система е ти да не се намираш в една точка, ти непрекъснато се намираш в различни точки, т.е. пътят ти е различен всеки път. Ето това е принципа на творчеството. Не да повтаряме нещата, да имаме креативност, за да може да променяме нещата. Как може да го практикувате това нещо? Когато ходите на работа, примерно, по различен маршрут, по различна линия. Ето ви го първото упражнение, което ви давам. Тръгвате ли за някъде, не дейте да повтаряте пътя. Ама той много ми харесва този път, аз обичам да минавам там. Обичате ли, значи думата обичам, аз няма харесвам, защото съдържа бич. Вкарвайте повече принципа на думата любов. Ако любите да ходите по един и същи път, това означава, че само като се замислите, нали, вие ще смените веднага пътя, ще се отклоните. Когато зададете думата любов в себе си. Защото принципа да имаме безконфликтност е точно когато в нашите изразни средства, в думите ни, използваме повече думата любов. Когато разбереме всъщност къде живее любовта. Еми, приятели, там където днеска сме се запътили, това е сърцето. Там където живее душата. Там всъщност живее любовта. Говориме за безусловната любов. Говориме за тази любов, в която имаме събирането на две противоположности, за този полюс, за този полюсен режим, в който ние живеем на планетата Земя. Само там може да се прояви любовта, защото ние разбираме и едното, и другото. Или имаме поглед върху едното и върху другото. Тогава проявяваме любов. Щастието, реално погледнато, е точно когато работиме с конфликтите. Когато решаваме конфликтите, това е щастието, защото щастието, приятели, не е да отидеме някъде. Нека нашите мечти са големи и никога да не ги постигнеме. Щастието, когато вървиме по пътя, ние да решаваме тези конфликти и да знаем, че ще се справим, защото принципа на любовта е с нас. Т.е. с това да събереме двете противоположности. Мъжката и женската страна в нас, миналото и бъдещето, а не да ги разделяме. Защото когато ги разделяме, ние се поляризираме в едната или в другата страна. Това ще ни накара да бъдем и по-стабилни. На въпроса на Ани, стабилността означава ние да събираме противоположностите, да не се плашим от тях. Защото когато има страх, ние живеем в бъдещето. Там играта е с това да ни вземат енергията и всъщност никога не е ясно бъдещето. И когато живеем в бъдещето и ние го планираме, ние също се свързваме с материята. Нали? А пък е хубаво тогава да видим и не материята. Ако гледаме прекалено много бъдещето, тогава трябва да погледнем и в миналото. Ние трябва да се свържем с миналото. Трябва да разберем какво сме правили в миналото. Дали сме се обвинявали прекалено много или кого сме обвинявали, дали може да му простиме, дали може да промениме нещата, за да може ние да се балансираме, което ще ни доведе до балансиране на себе си и да бъдем по-спокойни. Това е първата точка в спокойствието. Ние да бъдем спокойни, за да може да преодолеем и да решаваме конфликтите.
няма как с прибързани действия ние да решаваме конфликтите. Така. Четвърта точка след творческото мислене или подкрепата или женската енергия в нас е да не приемаме нищо лично. Да не приемаме нищо лично означава да разбираме, че всъщност ние не сме най-важни в света. Тоест това, ако отсреща някой говори за нас, всъщност той говори за себе си. А Вселената ни го праща с цел да може да ни покаже, нали, ние къде сме стигнали и с какво да работим. Може би тук има... Ако има грешки някъде в това, днеска сме ден 5, явно при преписването нещо съм направил, не се притеснявайте. От това грешки се случват. Ден 5 е днеска. Говорим за конфликтите, за връзката на душата с сърцето. Това нещо ще го оправим. Хората, които следят маратона, просто знайте, направете упражненията и продължавайте нататък. Не приемайте нищо лично, бях стигнал до тук, защото ние имаме различен път, всеки човек има различен път на съществуване, което означава, че никой не може да даде оценка на другия човек. Как може един път, няма два еднакви пътя, как може, когато няма два еднакви пътя, да имаме събиране на или сравнение, забележете. Ако имаме две еднакви неща, тогава нашия емпиричен мозък, нашия лявата част на нашия анализиращ мозък ще започне сравнението. Обаче няма как, защото всеки един човек си има собствен път. Това означава, че няма как нашите пътища да са еднакви, да съвпаднат. Може да се пресекат, но не и да съвпаднат, да имаме, или може да имаме за кратко време в участък, в деня, в който ни съвпадат с нашите партньори отношенията, нали? Обаче няма как да има слепване, защото ето ви още един от принципите на това да излезнем от конфликтност е да няма слепване. Надявам се, че вече всичко е наред, защото за кратко прекъсна. Напишете ми, моля ви. Напишете ми дали се вижда, дали се чува, защото ми прекъсна за кратко. Всичко наред ли е? Да, аз видях, че прекъсна. Просто искам да знам сега дали всичко е наред. Да, чува се, вижда се. Добре, окей сме, на линия сме, добре. Да, добре, благодаря ви много, да. Видях, че прекъсна, спрях, нали, така че продължавам. Случват се такива неща, техника и wireless интернет, въпреки че работя с кабели. След като разбрахме за не приемай нищо лично, следващото нещо, с което мога да работим е за премахване на конфликтите в нас, в нашето тяло, това е да разбереме принципа, когато обменяме енергия. Това е принципа за даването и за получаването. Много често хората дават и не искат или им е трудно да приемат. Това е много важен принцип. Нека да направим баланса между даването и приемането. Така че приемането и даването е работа за премахване на конфликтите, т.е. да решаваме конфликтите. Представете си, какво правим днес с ден 5?
ние се движиме по гръбначния стълб, буквално, буквално си го представете, имаме една тръба, шините прешини, гръбначния стълб, имаме една връзка с сърцето и с мозъка. Целта ни е да изчистиме това нещо. Там са всичките конфликти. Връзката между главата и тялото е тук. Не случайно. Адамова ябълка, мъжкият принцип на говоренето. Много важно какво ще говорим. Когато имаме проблеми с раменете и ни тежат, имаме болки, това означава, че имаме проблеми в менталността. Тоест имаме проблеми в конфликти. Тоест ние самите участваме в конфликти. Ако сме балансирани, тогава няма да ги има тези конфликти. Ние няма да имаме болешки тук, защото тук е тежестта и връзката на двата свята. Които е хубаво в този живот да разбереме как се случва това нещо. Това се случва, когато сутрин, като останем, вместо да си мислим за това какви неща и какви резултати трябва да постигнем в материалния свят, първото нещо, което е, когато си затворим очите, или въобще не си отваряте очите, докато се събуждате сутринта рано, ръцете пред сърцето, съберете двете противоположности на мъжка и на женска енергия, на минало и на бъдеще. Съберете противоположностите, защото между тях е любовта, безусловната любов. Съберете ги в сърцето и си повторете няколко пъти на ум. Свързвам се с душата си. Свързвам се с душата си. Свързвам се с душата си. Аз лично го правя 3 пъти, но съм го правил доста дълго време. Затова при вас работете с интуиция. Тоест, направете си го няколко пъти. На другия ден пак повтаряйте, за да се получи домино ефект. Няма как да се случат нещата, ако нямаме повторение. И това ви е първата задачка, за да мога да разбереме как всъщност да се свържеме с душата и да изчистиме този път, за който ви говоря, на физическо ниво. Разберете, ние всъщност работим с менталното тяло, с менталността, обаче където е мисълта, там всъщност енергизираме процесите в тялото. Там се случва нещо, което ние не разбираме. Ние захранваме, както не разбираме как може, нали, един телефон да бъде зареден от разстояние. Принцип на магнетизъм, на магнитно поле. Както на времето не разбирахме, че тока, който тече по жиците, има електромагнитна индукция, даже имаме принцип, в който когато токът тече в тази посока, палецът сочи по движението на тока, това означава, че движението и насочването на електромагнетизма е с тази посока, т.е. винаги си има посока. Това ни учих още от малки в електротехниката. Това е, това са физични закони. Същото нещо се случва и в тялото. Електромагнитни процеси на ниво енергия. И най-интересното е, че ние може с мисълта да управляваме тези електромагнитни процеси и когато имаме блокажи в нашето тяло по органите ни, това означава, че електромагнетизма е обърнат. Точно токът тече в обратната посока, електромагнетизма се завърта и всъщност се появяват блокажите. Енергията не протича. Смисъл на играта е ние да влезем в менталното пространство като електричари и да влезем да оправим този проблем. Там, където имаме проблеми в ток, в поляритет, в размен поляритет, забележете. Кой може да го оправи? Пак ви казвам, това работи от хилядолетия. Това е мудрата на благодарността, при нас е известна като молитва. Всъщност, слагайки пред сърцето, ние започваме да балансираме токовете в нашето тяло. Чиста физика, приятели. Правете го и ще видите как ще се почувствате много по-добре. Това ще даде необходимата енергия на вашето тяло. Трябваше ми години наред, за да мога да разбера как работи това и аз ви го давам в момента в съкратен вариант, за да може да го правите. Не го мислете. Направете го, после ще разказвате как работи, но бъдете последователни. С един път няма как да се случи. Обмяна на енергия. Печелиш. Тоест, това, което е важно за мен, е важно и за другия човек. Как може да разберем принципи и да влезнем в обувките на другия човек? Е, това е принципът, в който разбираме печеля-печелиш. Тогава разбираме как да махнем конфликтите. Тогава изчистваме още повече този път между сърцето и между мозъка.
когато имаме интерес и другата страна да спечели. Което означава, че даже ако ме питате мен, първо трябва да знаем, че другата страна печели, за да може след това с този принцип да спечелим и ние. Защото така работят нещата. Няма как. Ако не искаме само за нас, придърпваме, това означава, че сме далече от това да направим връзка с другия човек или с група от хора. Това означава, че Вселената няма как да ни допусне до получаване на общата енергия, в която трябва да ни свържи. Защото принципа на появяването на конфликтите е свързан с цяло с материята. Ако ние сме безконфликтна личност, това е много хубаво, обаче искам да ви кажа, че няма развитие. Човека няма как да получи развитие. Тоест, физическото тяло няма как да получи развитие. Ние си седиме в една духовност, обаче по-добре няма смисъл, защото тогава тялото не получава нищо. Физиката, физическото тяло не получава нищо. А е хубаво ние да работим заедно с душата и с тялото. За да може духа да се прояви в тялото, това го прави чрез душата. Духа няма как да разбере какво е тялото, как да дадем обратна връзка на божествените енергии, къде се намираме, какво правиме, дали натрупваме нова опитност в творческия процес, дясната половина на мозъка, въртейки в спиралата, ако ние нямаме връзка с душата. Затова е изключително важно сензорната ни система, която е за петте чувства, петте сетива, които имаме, да прерасне в шесто чувство. Надявам се, го обяснявам достатъчно добре, за да може да го разберете. Кашлицата означава, ме питаш, кашлицата означава блокаж. Кашлицата означава, че нали не казваме нещо, мълчиме си, таиме някаква нещо в нас, някаква тайна, която всъщност седи в нас и може да ни потисне. Може да ни блокира, поляризира е органа. Пак казвам, това се случва, когато мисълта е там, за да може да я блокираме, да я изправиме баланса. След малко ще ви дам изречението за оправянето на този път. Но най-подходящото упражнение е, когато ние влезнем в сърцето и когато направим този път. Или ежедневно си мислим за сърцето и за връзката и за пътя, който е между епифизата, центъра на главата и сърцето. Там е истината, за да може да получим баланса, за да получим енергията, за да може да се случат всички изцелителни процеси в нашето тяло. Направим ли този път, всъщност разбереме ли го, ние сме много близко до изцелението, до нормализиране на нашите физически дейности. Даже и да имаме такива странични занимания, като огаждания, като пороци, като пушене, пиене, някакви такива страсти. С направенето на връзката ще видите как ще се нормализират енергиите и ние ще получаваме от външния свят удоволствията точно толкова, колкото ни е необходимо и ние няма да влизаме в пренапрежение, т.е. да не знаем кога да спрем, защото тогава се появява болката, прекаленото удоволствие, прекаленото стремеж към дадено нещо в материята или обратния вариант в духовността е проблем. Ние трябва да намерим баланс. Това е с тези методи, които ви давам. Кашицата също може да означава да не говориме прекалено много. Трябва да го усетите. Принципа на етера, 70% слушаме, 30% говорим. И нека думите, които казваме, тежат наистина и са принцип на себеизразяване, на позициониране, на мъдрост. Това ни приближава към изчистване на пътя, към махане на конфликтите, т.е. към решаване на конфликтите. Добре. Идеалко сме за сега. Още нещо, което искам да ви кажа. Ние всъщност като цяло не притежаваме нищо в този свят.
ние всъщност работим с енергии, които това е важното да разберем и да управляваме енергиите в, в нашето тяло, обаче заедно. Защото тези енергии не са наши, те са творчески енергии на, на принцип, който ние идваме. Дадено ние не да, да се опитваме да манипулираме и да контролираме, да управляваме и то кой, най-вече енергиите, които са в, в нашето тяло. Как се случва това нещо? С помощта, пак ви казвам, на безусловната любов, на разбирането на съществуване на две противоположности, на, на, на разбирането като цяло, че ние сме свързани всичките хора един с, с друг, с принцип на радостта, т.е. да се забавляваме в нещата, които правиме, с принцип на това да, да проявяваме топлина, топли чувства, не случайно ние генерираме топлина в нашето тяло. Още един принцип, това е да даваме, да ежедневно да даваме като дар комплименти на другите хора. Това е най-лесното нещо, което може да направим, за да премахнем конфликтите, които имаме. Първо със себе си. Помислете или си запишете в тетрадките от тук на там до 21-я ден на края на маратона по няколко комплимента на други хора. Заслужени, позитив. Правете го всеки ден, давайте комплименти и пишете в тетрадките си благодарност. Тоест, на кого сте благодарни? Нека имате по, поне по 3 изречения на кого сте благодарни. Това нещо до края ще ви отключи изключително много и ако е подкрепено с комплименти към другите хора, пак казвам в, в неща, които виждате, че са позитив, че, че това нещо ви харесва и на вас. Още едно нещо си запишете в тетрадките. Вижте в миналото дали е, сте имали конфликти с някого, с нещо. Аз знам да отговора, защото и аз съм имал, и аз съм ги писал. И напишете как да разрешите конфликт. Тоест напишете структура, начин да излезнете от този конфликт. Даже и да е стар, който не сте разбирали, начин, решение как да излезнете от този конфликт. Това е изключително мощна методика. Запомнете, разбрах я, когато бях в Индия, един от мъдреците, бяхме на една среща там в едно от хималайските села. Супер силно ми остана като щампа, като енергиен печат в главата ми, че когато имаме проблем, когато имаме конфликт, за да може да го оправим и да го освободим пътя на сърцето и на мозъка, ние трябва да напишем решение за този конфликт. Не е необходимо даже на физическо ниво да почнете да, да правите физически действия, макар че и това помага доста. Ако е стар конфликт, напишете решение. Първото нещо, което напишете, решение как да се справите, защото това нещо веднага материализира. Вселената ви сканира и подготвя принципи как да излезнете от тази ситуация. Ще видите как по естествен начин много лесно ще се случат нещата. Изключително мощно е, приятели. За да може да направим връзката, безконфликтната връзка между сърцето и мозъка. Как ли напише? Благодаря. Благодаря на баща си, запетайка, че, така. Благодаря на име. За кратко спря, дано всичко е наред. Повтарям пак, благодаря на баща ми, че, ей, какво си ми дал? Баща ми, че ми е дал характер. Благодаря на майка ми, че ми е дала здраве, че се е грижила за мен. Благодаря на моите учители, че, така, изборявате. Благодаря на брат ми, че. На благодарностите започва да прекъсва видеото. Много интересно. Това е, за да може да ви остава да се разбира. Много почна да... Надявам се, че всичко е наред. Виждам се в момента. Разбрахте принципа. Благодаря. Името
че еди какво си. Творете. Явно точно в този момент ме спират, за да не казвам повече, а да благодарите. Благодарността и изразяването с хубави думи, подкрепа към другите хора за това какво са. Комплименти. Правете им комплименти. Ще подредите себе си, ще изчистите пътя. Това ще ви отвори много интересни възможности във вашия живот. Просто така работят нещата. И тук говорим за тялото. Целта ни е първи модул да разберем как работи тялото, как да се свържеме с него, защото когато се свържеме с него, ние вече ще разбереме и емоциите си. Ще разбереме в дълбочина миналото ни, какво са емоциите, как да ги или да ги потискаме, или пък да не ги потискаме, или да ги махаме, или да ги трансформираме. Всъщност ще разбереме, че енергията на всички тези емоции и старата енергия може да я трансформираме. Това може да го направим, приятели, само когато имаме връзка на мозъка с сърцето, защото мозъка ще достъпи до информация на подсъзнанието. Или в информация от водата, от женската енергия, където е подсъзнанието. Защото съзнанието не приема подсъзнанието. Там имаме ограничения. Супер, е така ви харесвам. Сега да ми пишем, дайвайте, действайте. Днеска е момент. Не са кой знае колко сложни упражненията. Харесва ми. Другата методика е да бъдем в хумора, в забавлението. Направете така, че когато говорите и обсъждате дадени неща с човек, още повече, на по-фино ниво да изчистиме нашия път, до сърцето е с това да бъдем в смеха, в радостта, защото когато сме в смеха и в радостта, ние премахваме не само нечистоти по нашия път, от сърцето до главата, ние премахваме и тези енергии, които ни тормозат в цялото ни тяло. Ани пита как ролята ни в различните сфери на живота ни се отразя на конфликтите. Ами много, аз ви давам принципите, защото ако си запишете тези принципи и ги спазвате, много често в живота ни отдалечават от тези принципи. Някой ни обижда, осъжда и ние започваме и ние да го правим. Ако знаем, че има обмяна на енергии, че ние всичките сме свързани, няма да го направим. Тоест, спазвайки и научавайки тези принципи и правила, нашия път до на мозъка със сърцето ще е чист. Тогава ще разберем повече за душата, за невидимия свят, за връзката с Божественото. И тогава ще имаме възможност да имаме и шестото чувство. Това е да четеме другите хора, да четеме невидимото, което е написано в нашия свят. Тогава, ако има проблем пред нас, ще ни спрат, ще се яви друг човек, който да ни спре, ще ни спъне по някакъв начин, ако ние не виждаме с нашата интуиция, ще се притекат на помощ. Но за това нещо ние трябва да сме добронамерени към другите хора, към системата. Щастието е решаване на конфликти, аз ви споменах. Светлината всъщност е важни неща, съм си отбелязал. Светлината всъщност е в тялото се появява като вода. Кондензираната светлина в тялото ни се появява като вода. Тази вода носи информация, затова е важно да разберем, че водата е женската енергия в нас, а тялото ни е мъжкият принцип, т.е. съзнанието ни е мъжкият принцип, с водата се обединяват в нашето тяло. Това е светлината, затова ние сме светлини. Ние може да трансформираме водата в нашето тяло в енергия, за да може да проявяваме светлина. Всъщност това е генератора. Ние имаме процеси, фабрики, един вид енджин, двигател, който генерира тази енергия, от която имаме нужда. Какво не бива да правим е да не унижаваме хората, да лъжеме. Хубаво е да бъдем искрени и да бъдем смели. Да се ограничим от желанията, от
прекалено много животински, прекалено много на слава, за да може пътя ни винаги да е чист и да се стремим към развиването. Женската енергия е хубаво да има личен живот и да се развива. И в двата пола, и в мъжкия, и в мъжа, и жената има женска енергия, която се стреми към развиване, докато мъжката енергия е тази, която е в действието. Един от основните принципи също за изчистване на канала е топлото и студеното, редуването, охлаждането и загряването на тялото ни. Не прекалено много топлина, не прекалено много хлад. Обаче редуването на топло и студено е нещо, с което ние повдигаме и кръвното ни налягане, т.е. нормализираме го, ако е ниско, и ако е високо, всъщност ние го сваляме. Това е принцип на работа с тялото ни. Как да процедираме, когато общуването с определен човек ни вкарва във вътрешен конфликт, защото е негативен, клюкарства и така нататък, и не можем да го избегнем. Ами веднага се връщам с методиката за нехаресването. Благодаря ти за въпроса. Ако нещо не харесвате в другия човек, вие го притежавате, което означава, че или сега го прилагате към някой друг, т.е. или сега клюкарствате към някой друг, или сте го правили назад във времето. Може да не е в същата степен, но сте говорили за друг човек, пред друг човек, и сте правили някакви схеми, за да може да привлечете този човек на ваша страна, с който говорите, един вид да кажете, че другия човек не е прав. Това се нарича гордост в нас, его, хубаво да го отработим и да го махнем. Намираме кой е човек, към когото сме говорили така, спираме да го правим, ако го продължаваме днес, и в миналото пък му се обаждаме по телефона или отиваме и казваме: виж какво, аз разбрах, че еди кога си преди 5 години, ако искате преди 10 години, за Вселената няма никакво значение кога се е случило, то седи като щампа, като енергиен отпечатък ключ в вас и седи и ви тормози. Обаждате се и му казвате: спомняш ли си преди 20 години, когато бяхме деца, аз говорих за тебе, злослових, исках да ти изкарам най-лош, не бях права. Чак сега искам да ти го призная. Знам, че се минаха толкова години, но не искам да ми тежи. Просто се сетих, не знам откъде се сетих. Моля те, прости ми. Отсреща, нали, сещаш човека, кога ти удари си, смисъл, аз това е забравено нищо. Просто ще разберете как това нещо го махате от себе си. Тогава този човек, който е в момента с вас и ви се държите по този начин с негативно, с клюкарство, то изчезва от вашия живот. Просто когато отидете там, Вселената ще направи така, че той да не е там. Защото вие вече го нямате тази ключалка в себе си. Ще се появи друга. Ще се появи нещо друго, с което да работите. Това е уникален принцип. Вчера си говорихме за него. Разберете ли го как работи? Game over. Играта приключва. В смисъл във ваша полза. Защото тогава влизате на друго стъпало. Вече поглеждате по-отгоре на нещата с повече енергия. Казвате: аха, вие си научихте урока. Добре, дай сега да работим с други неща. Душата се кефи, събира енергия. Вие имате повече енергия, за да може да откривате духовните си таланти, да помагате на все повече и повече хора. Може ли в практика да се направи, ако нямаме достъп до човека? Да, в менталното пространство. Правете си го. Влизате назад. Галя, ти можеш да го направиш. Аз го виждам. С твоите практики влизаш в менталното пространство, уединяваш, влизаш, заключваш, правиш си защитата, говориш с човека и ще видиш как това нещо ще се освободи от тебе, защото на енергиен принцип това чака да бъде свършено от тебе. Ако не, в следващия живот, ако не, може да се предаде на принцип на децата ти, да работят с него, ама те не го разбират. Те трябва, нали, разбираш, те трябва да станат специалисти, за да могат да изчистят с голямата четка назад по родова линия. Да го плати, някой трябва да го плати всъщност. Ако ти не го платиш в този живот, някой трябва да го плати все пак. Нали? Така че
Действай, работи, аз знам, че можеш да се справиш. Не можем ни с други енергийни практики. Може рейки, примерно, помага много. Всеки един човек, който работи със себе си с рейки, изчиства на физическо, на емоционално, на ментално, на кармично ниво и на духовно ниво. Рейки наистина помага много в това. Практиката, т.е. успях да го разбера като методика. Мой учител Кирил Стоянов, рейки, с него съм достигнал и до мастерски нива и продължавам да давам на хората рейки нива, за да могат да си помогнат. Просто разбирам, преценявам на кой от хората коя практика може да помогне. Тоест, все пак не забравяйте, това са практики, с които ние си помагаме. Да какво? Да направим да се осъзнаем. За някой работи психология приложна, за някой работи упражнения, йога, за трети рейки с енергия, за четвърти радиестезия, за пети регресия. Просто сме различни, на различни нива. Така че най-важното е ние да се осъзнаем и да разбереме с какво да работим. Още едно нещо, което искам да ви кажа, да изчистиме канала, е храните. Храните не бива да бъдат слепени. Тоест, когато се храниме, не дейте да прекалявате с много различни неща. Слепването на храната не е добре, защото ние слепваме си. Представете и правим привързаност, както е мъжка и женска енергия. Същото важи за партньорите. За да може да сме адекватни на света, ние трябва да имаме свобода. Партньорите трябва да живеят в хармония, обаче те трябва да са свободни, да няма привързаност. Това е свързано с материята. Тогава имаме ли привързаност, зависимост на партньорите един от друг, същото и с храната. Това означава, че не мога да разбереме божествения принцип. Тоест, ние отдаваме прекалено голямо значение на материята, което от своя страна означава, че трудно бихме изчистили канала. И едното, и другото в свобода. Нека да си помагаме, като напомагаме на нашите партньори да израснат и те, но не да бъдем слепени. Това се случва, когато тренираме това нещо с храната, приятели. Храната не бива да бъде слепена. Нека да усещаме различните вкусове. Не да е нещо, което е... не бих го казал даже и алхимичен процес, някакъв булямач, примерно, в което вкарваме всичко вътре и не знаем какво има и става е така. Нека да едеме чисти храни, за да може да усетиме принципа, структурата на храната, защото там имаме подредена светлина. Тази светлина иска да ни каже нещо. Иска да разбереме принципа на съществуване. Къде се намираме? Мисля, че е ясно. Обясних за слепването. Слепването го приличавам с мазнината, животинската мазнина, т.е. как полепва по тигана. И след това използвате растителна мазнина и ще видите как много лесно с вода се отмива растителната мазнина, докато животинската мазнина слепва, залепва. Това се случва, когато ядем прекалено много тежка животинска храна. Всичко в нашето тяло е слепнало. Това ни кара да бъдем прекалено много в материята. Когато нямаме слепване, тялото ни много лесно се освобождава от токсините и всъщност прави така, че да изкара микро-макроелементите, от които има нужда. И сега е време да направим... Благодаря ви за готините въпроси. Знам, че те нямат край, но нашето предаване в своя край. Затова това, с което ще завършим, е вибрационното изречение, което чакате, знам от началото, с което е хубаво да работим, и всички други неща, които ви казах, е: днес ще работим с връзка на мозъкът с сърцето ни, защото там живее душата. Ако разбереме на никъде живее душата, това е сърцето, и разбереме къде е тя, ние като се свържеме с нея, като направим пътя лесен до мозъка, тогава душата лесно ще се свържи с мозъка, а ние може да го направим с следното упражнение. Затворете очички, насочете вниманието в дишането. Дишвайте с ноздрите, усетете топлия въздух, който влиза във вас, и студения въздух, който излиза. Винаги минавайте през дишането. Успокоете ума, не мислете за други работи. Направете мозъка свидетел на това, което ще се случи. Не дайте да си представяте нищо.
Дишвайте дълбоко и издишвайте цялото напрежение от вашето тяло. Усетете енергията, която вдишвате. И разпределете тази енергия при издишването във всяка част на вашето тяло. Ако има части, които са с болка, умора, напрежение, бъдете там в тези участъци. Съберете енергията при вдишването и при издишването бъдете в тези участъци. Усетете как тази енергия отива и за енергизира и възстановява процеса на съществуване на тези клетки. Усетете ги как те се задвижват и как болката, умората, напрежението вече я няма. Още няколко пъти вдишвайте и издишвайте. Усетете тялото си по-леко. Нека мисълта ви да минава от главата до пръстите на краката и обратно. Разпределете енергията в тялото ви. Усетете го свободно, спокойно. Сега се върнете в центъра на главата и оттам повтаряйте на ум. Синхронизирам работата на сърцето и мозъкът. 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 Повторете го още 15 пъти. Чудесно. Вие направихте тези 20 повторения. И сега бъдете в центъра на главата си. И бавно се спуснете към вашето сърце. Вие вече сте в сърцето си. Усетете пътя, който е между мозъкът и сърцето чист. Ако има някакви места, които все още искате да почистите, направете го в менталното пространство, освободете енергиите, за да може сърцето и мозъкът да се срещнат. Вие сте направили този път. Изберете някъде място, подходящо, където да се срещнат вашето сърце и вашия мозък. Направете тази среща и когато сърцето срещне мозъка, установете как сърцето благодари на мозъкът, а как мозъкът благовее пред сърцето. Може да го усетите като една връзка, която съединява мозъка и сърцето. На енергийно ниво може да усетите сливане, топлина, блаженство, хармония, баланс. Усетете мира и спокойствието и разбирателството. Как мозъкът и сърцето работят в едно.
усетете тази любов, тази енергия, която обгръща и цялото ви тяло. Цялото ви тяло е благодарно за връзката между мозъка и сърцето. Душата ви също ликува, защото вече има връзка с вашето тяло. Вие сте изпълнени с любов, благодарност, с повишаване на енергията. Усетете как една сфера от топлина, от златиста светлина обгръща цялото ви тяло. Душата и тялото ви са едно. Благодарете на тялото си, благодарете на сърцето си, на мозъкът за тази среща. Благодарете на душата, благодарете на всички енергии, които участваха в този процес и останете в тази светлина, в тази сфера от златиста светлина, в която вие се балансирате, хармонизирате и усещате единството с цялото. Останете колкото дълго искате в това състояние. Тези от вас, които искат, могат да се върнат в тялото, да раздвижат пръстите на ръцете и на краката и малко по малко да се върнат тук и сега. Може да ми напишете как сте се почувствали, какво сте усетили. И може да споделите това ваше усещане и този пети ден от нашия маратон на приятели, за да може да достигне и до тях тази информация. Благодаря ви, че бяхме заедно в този прекрасен пети ден за връзка на тялото с душата ни. Вашите пътища са чисти, вашето разбиране и осъзнаване към тялото и душата са принцип, който ще ни даде възможност ние да продължим в следващите дни. Прекрасно, благодаря. Усетих златиста топлина. Благодаря. Супер. Благодаря. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Блаженство и спокойствие. Точно това трябва да усетите. Това е връзката на сърцето и мозъкът ни. Те вече работят като едно. Запазете тази енергия през днешния ден. Направете си упражненията, които ви давах. Запишете ги в тетрадката. Работете с близки роднини, за да може да изчистиме това, което ни тормози от миналото. Ще видите как ще се решат всички нерешени ситуации във вашия живот. Благодаря ви още веднъж, че сте активни в маратона, задайте въпросите.